Здравейте, приятели! Вие сте отново с Център, втори епизод на вашия любим YouTube канал за всичко най-важно, свързано с света на футбола. Днес ще се фокусираме върху завършени и малко незавършени трансфери. Все пак лято е, знаете, няма как. Първата ни стъпка е Мюнхен, където Байер Мюнхен са уредили първо ново попълнение. Хироки Ито от Штутгарт ще премине в баварския клуб. Трансфера е на стойност 30 милиона евро, такава е откупната клауза в договора на японския централен защитник. Така, японецът става втория най-скъп изходящ трансфер в историята на Штутгарт след Бенжамен Павар, който също пое в посока Байер Мюнхен, само че на стойност 35 милиона евро. Трансферът, разбира се, е съгласуван с и одобрен от новия менеджер на баварците Венсан Компани. Тотнъм също са проявявали сериозен интерес към японеца и затова Байер Мюнхен са изпреварили лондонския клуб в плащането на откупната клауза. Байер Мюнхен работи по още два входящи трансфера: Жоао Палиня от Фулъм и Джонатан Та от Байер Леверкузен. Предстои да видим какво ще се случи с тези преговори, но когато говорим за Байер Леверкузен, трябва да кажем, че новия шампион на Германия също има първо ново лятно попълнение. Алеш Гарсия от Жирона ще се присъедини към Байер Леверкузен. Уест Хем също са се интересували от испанския полузащитник, но тъй като Байер Леверкузен може да предложи Шампионска лига, испанеца се е насочил към германския тим. Също така трябва да кажем, че директно телефонно обаждане от Шаби Алонсо също е наклонило везните в полза на Байер Леверкузен. Немците ще платят трансферна сума от 18 милиона евро плюс 2 милиона евро под формата на бонуси. Шаби Алонсо вижда Алеш Гарсия като идеален заместник на Гранит Джака, който през миналия сезон изигра над 50 мача във всички турнири, и основната цел на този трансфер е през идния сезон игровото време на Гранит Джака да бъде значително намалено. Алеш Гарсия не попадна в състава на Испания за Евро 2024, така че медицинските тестове на испанеца са насрочени за другата седмица и така съвсем скоро той ще пътува за Германия. Следващата ни спирка е Лондон, където Педро Лима от Спорт Ресифе ще премине в Челси. Родения през 2006 година десен бек е дал съгласието си да премине в клуба от Лондон, но тук има една специфика и тя е, че Педро Лима първо ще премине в Страсбург. Булко е компанията, която е собственик на Челси и на Страсбург, разбира се, контролирана от Тод Боли, и причината, поради която Педро Лима първо ще премина в Страсбург, а не директно в Челси, е свързана чисто с финансовия ферплей. Очаква се в близките няколко дни агента на Фабио Лима да пътува за Лондон, за да могат да изчистят всички детайли и в крайна сметка да финализират сделката. Сега една сделка, която е в напреднала фаза, но съвсем не е завършена. Фулъм са отхвърлили последната оферта на Байер Мюнхен за Жоао Палиня. Смята се, че трансферната сума е щяла да направи Жоао Палиня втория най-скъп халф над 28 годишна възраст в историята на футбола. Този рекорд в момента се държи от Фабиньо след 40 милионния му трансфер от Ливърпул в Ал Итихад. Барселона и Манчестър Юнайтед също се интересуват от Жоао Палиня. Смята се, че Барселона не са сериозна конкуренция на Байер Мюнхен и Манчестър Юнайтед, чисто поради причини свързани с финансовия ферплей. Знаете много добре какво е положението при Барселона. Но все пак тима на Венсан Компани остава твърд фаворит за привличането на Жоао Палиня, тъй като баварците са договорили личните условия на футболиста. Припомням ви, че през миналото лято Фулъм и Байер Мюнхен се бяха разбрали за трансфера на Жоао Палиня. Португалеца дори получи разрешение да лети за Мюнхен, само че тогава не се стигна до финализиране на сделката, тъй като отбора на Марко Силва не можа на време да намери заместник на Жоао Палиня и така португалеца трябваше да се прибере обратно в Лондон. Фулъм оценява Жоао Палиня на 60 милиона евро. Това е цена, с която Байер Мюнхен не са съгласни и предстои да видим тепърва дали баварците ще успеят да смъкнат цената посредством преговори. А когато става въпрос за преговори, едни почти завършени такива са свързани с Брайтън и Фабиан Хюрцелер.
Чайките са готови да назначат 31 годишния специалист, който през миналия сезон спечели титлата във втора Бундеслига с Санкт Паули. В момента двата отбора водят преговори за компенсацията, която Брайтън ще трябва да плати, за да привлече младия специалист. Ако се стигне до тази сделка, Фабиан Хюрцелер ще стане най-младия треньор в историята на Висшата лига. И това означава, че цели 6 футболисти от мъжкия отбор на Брайтън ще бъдат по-възрастни от новия си менеджер. Така че предстои да видим дали тази сделка ще бъде завършена, а ние отиваме към още малко информация, свързана с Ерик Тен Хаг. След като холандският специалист получи вод на доверие от новия инвеститор в Манчестър Юнайтед Ineos Group, начело с сър Джим Ратклиф, сега те са готови да подплатят вота си с нов договор за Ерик Тен Хаг. Настоящия договор на холандеца изтича през следващото лято и сега Ineos Group са готови да му предложат нови 2 години, т.е. до лятото на 2027 година. Информацията е на 90% сигурна, че Ерик Тен Хаг ще подпише нов договор. Това предложение идва като отговор на всички медийни спекулации, че Ineos Group виждат Ерик Тен Хаг единствено като краткосрочен менеджер на Манчестър Юнайтед, тъй като не са могли да се разберат с някои от другите специалисти, с които водиха преговори. Казах ви още в предния епизод, в това число беше и Томас Тухел. Но Томас Тухел е заявил, че иска да си вземе известна почивка от футбола и не бърза да започва нова работа. Но Ерик Тен Хаг на 90% ще подпише нов договор с Манчестър Юнайтед. Трансферното лято за клуба вече започна с няколко изходящи трансфера. Знаете, Антони Марсиал и Рафаел Варан с изтичащи договори и напускат Манчестър Юнайтед като свободни агенти, а сега и Омари Форсън. 19-годишния юноша на Манчестър Юнайтед ще напусне клуба в посока италианския Монца, отново като свободен агент. Това беше всичко за днес, приятели. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канала, ударете камбанката, за да не пропускате нищо важно от света на футбола и се надявам, че ще се видим в третия епизод. Това беше всичко от мен. Чао!